Какво става, маняци? Здравейте, аз съм Жанката, най-добрия влогър. Това е. Трябваш да кажеш в момента нещо, ама карай. Това е Милена. Срани. И да. Този път, между другото, няма да спишем. Няма казваме годините. Няма да ги казвам. Да, но не. Само ти казвам. Защото не ще да ме знаят на колко съм години. Точно. А, да, аз казах. Карай. Почваме с първия въпрос. Ще направим. Вие не сме казали какво ще направим. Ще направим предизвикателство, колко добре се познаваме, защото няма с кой да го направя. И така, да започнем с първия въпрос. Кога ти е рождения ден? Много лесен въпрос за мен. Направо го гърмя. Годината да пишем? Не, стига с тебе. Или пък да я пишем, не? Оф, няма значение. Давай, без. Аз съм написал 24-ти, но първи и познах. Къде е това? Това оставаше да не знаеш. Между другото, тя не знаеш кога съм роден. Бая време. Моля, не вярно, просто се чудех. И докато намеря, разбира, гляда, че знам. Оправдание. И много обича да се оправдава. Между другото. Да. Никога не е виновна тя. Какво е да се случи? Но кое е бе? Добре, втория въпрос. Аз слушам обаче. Кой е любимият ти цвят? Пак много, много лесен въпрос. Аз даже изкупих ето ланцун заради земния, защото ми каза, че такова, че харесва синьото, ралци и си го купувам и пращам снимка и викам, харесвам част не, тя ми вика не. С това човек не може да се оправиш, че ти направо. Кажи ми, тук е супер яка на синьото, направо да ме отвучи общо, пазарови си там. От колко време се познаваме? Третия въпрос. Чакай бе, че не каза цвета. Какво любим цвета си? Това е зелен. Не, какво направя, обичам зелената. Ама, го спрях. Няма се пуши вече. От колко време се познаваме? Даже и датата знам. Какво си написала, че не мога да види? Я да видим, аз какво си написала. 21-ти. Бъй, да, познатъл път. Добре, айде. Защо ли? Защо ли? Малко. Магия тук. Трети въпрос. Четвърти въпрос. Не съм добър по математика. Между другото, ходих днес по математика и ме скъсаха. Казах, че май съм го минал път, ме скъсаха. Все какво? Чаках 2 часа, мисля, чаках юни месец. И аз съм на работа и вика, Мария госпожа, моля се, знаете, че работя работа. За трябва юни месец пак се разкарвам заради математика. Но това е измън темата, продължаваме към четвъртия въпрос. Ревнив ли си? Кой е по-ревнив? Що всеки път гуща така? Кой е по-ревнив? Я също съм писал. Тя. Коя ти е любимата храна? Това път съм чикнал малко. На мен не ми е само пица, ако това си написал. А какво също? Значи не съм познал. Обаща. Те ме са пълни чушки. Да, между другото. Аз не искам знаме да ме направя мускава. Аз не мога да правя пълни чушки, човек. Не съм много обичам. И то червени. Зеленци съм махивя толкова много. Защото червени са не сладки. Да си знаете. Да си знаете, да. И такова. Към Шести въпрос. Наистина съм много зле в математика. Коя ти е любимата храна? Не, това го писам вече, мале. Извинете ме. На коя дата се запознахте? На това го написах. Това го написахме вече, да. Ами да, защо не си го задраснал? После ми не обвинява пак. Къде ти се ходи на екскурзия? Това не си ми казвам. Да, аз не теб съм ти. Предположи. Аз мисля, че ще Париж. Да. Наистина ли? Да. Бъде, значи правилно се спомням. Защото не съм Жанката. Аз не знам. Аз ще кажа, ама... То, не знам. Най-много ми се ходи с тези принцип или в Италия, в Верона. Там, дето са... там, модите работи. Или ако съм с тебе за парти, да ходим някъде да се убиваме в Холандия. Където и да е в Холандия. Просто да е в Холандия. Червените фенери. Просто тук от всякъде. Кофшопове, работи. Те, че там... Там е...
Виктория и Емилката ходиха там с другите и аз не отидах. Ама, защото не мога да скача на самолет, не скача на самолет. Няма да скача за първи път с някакви хора, дече ма спичат още повече преди да се кача. Нали ги познавах се, сега ще падне самолета, Жанка, ще стане някаква турбуленция и те ще ми набият супер голяма филм. Направо ще ги убия. Не мога да скача с такива хора на самолет. Абе, след ми сега се обяснява. Да. Кой номер обувки носиш? Вей, това е много лесно. Ами, добре. Чичистори. Чичисти. Чичистори. Да, чичистори, чичистрити. Факт, че 37-38. Да. 39 даже. Ехе, вече 39 ли? Абе, давай, виж ни краката, бе. Аз съм 42, и как какво? Носиш? Той е женския размер, бе, те са почти еднакви. Мога да. Не качи. Давай, бе. Какво беше първото ти впечатление от другия? Не помня вече. Да ти кажа честно. Аз пък... Кога ми беше първото впечатление? Ясно, но не го помня, но... Какво спомислях? Че смешничка. Че е смешничка. Много милна. Не, но в добрия смисъл и в миля наистина. Смешничка. Смисъл миличка. Такава сме. Виж с такова смешничка си. И се научи на момичето, което учи в училище и я гледам как пише на сладката. Това момичето да представи. Ох, ужасно. Давай честно. А пък ти изобщо нямаш нещо с такива момичета. Аз не греша за хората. Хората им пишли не те, че. Какво да направя? Били се направи от татус? Следващия въпрос. Не знам кой е поред. Аз да, даже наскоро ви казах. Доскоро няма да се справя татус. Аз бих се направил само един татус. Mm-hmm. Тя да. Да, ама някакъв много малък. Да. Но може би няма да се справя. Това сме се говорили, аз... Един път се я питах, справиш скъж, справиш тропи, тя ръка не. И аз казах, браво, защото аз съм много профитировките, тя такова напук. Не може да се направя една малка. И аз много се ядосах тогава и казвам, бе, не аз справиш тропи, аз съм супер профитировки. Но не се замислих за татуировката. И след това и като се помислих, видях Емилката като се татуира лицето работи. Никой не го мисля за затворник. Май вече наистина това нещо е изчезнало. Тъй, че бих се направил татуировка. Фейс статус, да. Да. Той е така. Ма той откакто си го направите в етап, потъмнява, кожа да му потъмнява, че. Аз му казвам, че от шибаното, от такова. Това в химикала, от шибаното мастило. Че му влизам. Наистина потъмнява, че той беше по-бял преди. И последния въпрос. За кой отбор си? Да, това между другото наистина не знам. Но, ти не си ми казвал такова нещо? Не, аз не гледам футбол. Въобще гледаш ли? Не. Тогава какво го има това? Не знам. Просто е така. Ти вътре седеш колко много въпроси има още? Кои са? А, може е това да е. Виж тук е любим сериал, бля. А, да. Мале. Има още въпроси, извинявам се. Що съм такъв идиот, бе? На кое да се знаеш, искам да те кръзя. Това ще първо спишли на другия. Това е за кой бъд? А, коя зодия си? Това оставяш да не знаеш. Мисля. Аз всеки ден не чета хороскопа. Ай! Чакай, май не знам. Тя е водолей. Ти лъв? Как съм лъв? Аз съм семейен. Чакай. Преди лъва. Не, преди лъва е рак. Ай, вярно. Аз съм чувствителен, семейен. Бърш ли точки? После ще ги приборим направо на момента. Тук като обработвам, то ще е за резултата. Ама аз загубих. Но ясно, че загубиш. Аз те обичам повече. То се знае. И слушам хората повече. Много го изслушам. Да. Хубаво да сети. Да, веднага. Любимото ти място за чуване. В смисъл, не точно за чуване, но там къде отиваш, където искаш да се починеш от усички. Такова. Аз знам, че идва в стаята си се заключва. Даже му е казвала, че просто има нужда от време на време да остане сама, защото живее с брат си работа там и е филм.
това място за чуване като цяло? Ами кое? Не знам. Е тук на леглото или е тук на земята? Не, даже аз като нещо ми е тъжно, не обичам да съм сама. Те. Да. Значи просто съм те изнервил. Просто съм те изнервил супер много. Ясно, да, но ти и аз ми обичам да съм... Напротив, аз знам повече неща от тебе. Хубаво, давай какво другия, че това ми и аз като също ми... Мале, значи ли каква е лоша? Аз ви казвам, тя ме бие. Бъзикам се. Любимото животно. Кога ти е любимото животно? Аз знам. Тъпа не смисля. Бе, как да не знаеш? Котка, куче. Кога искам да се купам? Папагал. Да, папагал. Кога на нея е куче, виж. Не, вярно. Но какво е? Мечка ли? Маймунка. Или панда. Говоря за домашен любимец. Как се взимеш маймунова? Да, много хора имат. Между другото, днес на фанерка имат, да. Ама аз съм гледал клипчета, знаеш, тя имам моята уби. Да, знам какво съм. Накато такова. Пък гледаш на клипче, където маймуна чисти. Да, не, точно, ма тя, защото тя те възприема, че си... Че си супер умните. Че си като роб. Точно бе така. Тя е пълна от злачи. Злати, да няма. Злати няма да я кълта, да убивам, но да ме напиша. Злати, вземи филмите. Ай, там ще чуй. Друго знае. Последния, не, предпоследния въпрос. Любим сериал. О, да бе, откъде ти го знам това? Аз съм ти казвал, защото съм ти казвал любимия ти филм. Аз съм ти го казвал да го гледаш. Единия, пък другия ти е отпрази това. Моите са свързани с дрога, мисъл. Не се сещам. Breaking Bad. Единия. Моите, малък. Твоя ден си на вампира, другия е малки сладки лъжкини. Първия го гледах преди, много ми харесва. Мичот, аз си го казвам. Обаче това малки сладки лъжкини изобщо съм гледала даже. Соло. Да. Те ли? Да. Мале, сладки. Сега ми е Riverdale и има едно, дето е... Лека като перце. Лека като перце. Да. Ще почна да го гледам. За какво се разправя? Ми за... Това ще го изделиш ли? Не, направи реклама малко. Хората с четки сериали да гледат между друго. Оф, чай сега. Ами, за една игра, дето е... твърд като... Не, лека като перце, твърд като дъска, знаеш ли? Дето... Там... Издал няколко човека и... И нали каза там, като казва този, който е ленил, че умре, и после си почва да казва, тя ще умре, тя умре. Има тя се вдига нещо и пада. И обаче тази игра има някакво проклятие. И това, което предсказва, има една какъв вида, предпоръзва, не знам точно какво на гърба, която е в нея. И ако не играе, че на тази игра с хората, тя ще умре за детарка, винаги се пусти. И така тя отива при едно нещо в училище, запознава се, на Хелен играе тази игра. И ще ми се почва да умрява там, обаче става две, че ми се са четири. Не очаквам да разкажеш такъв сериал, не си чеш. Много е яко, много кефи. Защо гледаш такива ужасни сериали? Остават две... Много супер яки, аз много сърбих по него. Остават две и това проклятие се прехвърля на другото момиче, едното момиче от двете. И така. Ти затова ставаш в 4 часа сутринта, ти затова не може да спиш. Ти като гледаш такива филми? Аз станах, за да се изкъпям. Ами да, но... В принцип, то от стрес направо се нуваш. Да го пусти много яко. И последният въпрос, най-важният. Кой е по-голям инат? Така вече е. Не си ти. Те е бе. Аз съм писал аз. Аз написах аз. Защото и двамата си ми големи. Ема, кой да направя? Еми, това е клипчето. Надявам се да ви е харесало. Да, много ми харесало. Като предното клипче с Милена. Много им хареса. Аз като гледах... Предто беше по-яко. Аз като гледах клипчето... Ще направим още едно. Вече, между другото, всяка седмица ще покачвам по едно клипче с Милена. Това ще стане като такова, защото канала трябва да се развива. Ще стане като телевизия, ще пускат нови филми и работи. Всичко след време очаквайте от масови продукции, Холивуд, 50 Cent. Аз съм Джейсън Борн. Да, да. Много мечти имам. Те ще се сбъднат да е. Ние ще променим играта. Ай, хавиш.